Фига, шкурин тут тревож. Бачу фруза на лоу-рейнджера в свете. Вот я погодна. Не, но погодна. Фруза работает со мной погодна от обыкновенца. Обыкновенца буквы. Да дадешь 2000 за такого топ-скин. И то много погодна от обыкновенца. Эй, дуняка, здесь я. Эй, дуняка, ты сам за Frozen Raven, сам согласен. Чего так? Дауншифт. Он не дает пуска червени линии. Снегу ли себе? А, браво. Да, с просто... Не, шут просто... Знам, что нечто кату люби. Там шупину просто правильно убили, так и не было. Love Jiggle, окей. Все пак со снайпера потом. Да. Добре, Jiggle или SMG? Нашко. Не харесвам толку с ноу джигала. Не ми фаблиц. Ас. Ако намериш някакво... такова тата SMG-нце, което не ти трябва. Ау, фарс, се намерил. Сину такого типа. А, да. А, ты на импу почему-то промахнулся. Так, ну, так много раз использовал, пострелил по образу, да бы все не пришлось. А, это было. Да. Мне буду махнуть. Ну да не примахнуть. Минница, чао. Сори, минница, ама. Если джин пока, то помахнуть. Не, что такое больше устанусь я? Я SMG иди. Это не смогу. Кто има 9 минут? Мне има 9 минут. Просто има 6 на едно място и... Да, това е нови айтем. Не, новичък си. Он не един го добавиха. Има още един джиро. Намерих най-хубавото SMG в тази игра. Определено си има.
вече какво ползвах на четвъртия ход. А? Играл ли си без глайдери на таковата нещо? Бели на това. Много по-хубава е от Скар за гушение. Поне за гушение Скар е супер крит. Поне до моите наблюдения. Ама не е точно. Води се, ама не. И Скар е по-точно от него. Не, не. Той е... буквално ви да знам. И снайпер, който много скопваше, той е по-точен. Мисъл. Добре, ще си. Най-бавното стреляне. По-скоро стреля бавно, много е криво. Добре, все пак това е златно. Това е все пак златно. Само помпата ми е траш. Само помпата. Единствено и само помпата. Жалко, няма такава. Попова. Не намерих малко по-хубава. Так. Так. Так е най-гочената помпа след новата. Но са най-новата. Не, тя е... Тя е колко от нея горе много. Где мы же стреляем? Маля колко бавно стреля. Маля. Шо такое говна? Ей, как ми го взеха? Че ли го уби тос? Два въздуха с балончето. Е, браво, ама! Та си мисия, остави ми един дел, ама. Аз как ти помагам на тебе с балончето? Еме, браво, ама! В смисъл, помагам ти за мисиите. Балони ги мразя. Не съм нещо полезно. Не мога да играят. Умря ли бе, моята мамка? Не бе, един така. О, я бе! Това ме видя, има такива. Не, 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 не. Накрая го измамих, просто е така клекнах, по-почнах да приклякам, набих му толкова хитки. Го унищожих. Ако разбирам. Моето.
Диго, просто бе. Вот, че направо улица. А, лапа, да. Малко се казах, че не ти покажа, че ще бъде герой. Това е ракета за мен, как не умел. Е, до някъде. Той човек, колко Америка седеш на пратката. Оооо, Тебе, искам... Опа! Видях потенциална жертва, моя SMG. Просто мислях, че те източи. Колко кило си? Просто... 6. Просто... О, че умря ли? Иди рамки си направо. На едно го стега, човек. Иди го до тебе на едно. Мале, усраха ма! И така, мислаха ма на стола и ма усраха. Търчай. Стартер пак го убиха. Беше на едно. На един шот. Нинджата! Това е нинджата! Иди си нинджата. Иди нинджата. Ламер да убие нинджата. О, не! Е, направих поне дебълки. Но мене дефолт от мене имам предвид. В смисъл това аз не съм да правя. Човек, ти пинайте го мразя, бе! Ти ли по-бързо от дезна? Те екип ще вкача. Вот че му. Как не стана с нас? Е, сега ще че едно видео, да видиш, че се чуваме, като ще бува на следващия. Окей, аре. Аре, ам поне си вземи експито, аре. Окей, аре, бай. Айде, то чобан излезе.